И училище заключи. Айде. Айде, Мери. Тати. Мери. Завърших висшето си образование в Софийския университет социална педагогика през 2015-та. В момента сега работя в сферата на продажбите в търговията. Голяма фирма за биопродукти. И така сега дори поех и Северозападна България, освен в София. Обслужвам предимно малките градчета в Северозападна България. Насочих се по това, че обичам да шофирам, обичам да говоря с хора, различни хора, въпреки че имам леки логопедични проблеми, но това е чара на един търговец, така се запомни един търговец по-добре. Обичам да съм винаги, как да кажа, уинър, т.е. печеливши в нещо, тъй като в тази сфера виждаш твоите резултати, твой оборот, виждаш какво постигаш, какво правиш. Ние се познаваме от 2010 година, бяхме в една младежка компания, се събирахме. В началото се познавахме така като приятели, тя се дърпаше, аз си гледах в другия край. И в крайна краищата, в 2... Коя година беше? 2015 или не? Еми 4 години, върни 4 години ще. Кажи де, сега не помна. Както да е, 2015 решихме да тръгнем. Заведох я Марийка на... Така, на първото ни така, на цирк балкански, обичам цирка, и заведох я и така показах си, че съм сериозно момче. Като решихме, че нещата ще тръгнат добре, поканях я да живее при нас, при мен в Красно село, и след това поживяхме няколко, две години, две или три години там поживяхме. Две. Две години. И последствие решихме, че ще предприемаме вече стъпката за закупуване на някакво сериозно жилище, в смисъл сериозна, сигурна къща да имаме, наша, за да може. И решихме да предприемаме и купиме апартамент. Аз работя, жена ми работи в една голяма фирма. Американска. И добре си осигурявали, сега добро майчинство, както се казва, първата година е, си изплаща 90% от майчинството. Стараваме се оправяме, в смисъл... Успяваме да си купуваме всички неща, които са нужни за бебето. Трябва първо да са сигурни и двамата, за да могат да стигнат тая цел. Че са заедно, че може да си позволят да един на друг да спомагат за напред, защото това лесно се взима, а трудно се прави. И след това отидохме заедно, решихме го, че 10 години да даваш пари за квартира, това са ти пари, които отиват на вятъра. В собствен апартамент, малко да, той с ипотека е, но ти инвестираш в бъдеще за твоето дете. И именно за това, след време, както се казва, детето ще го наследи. Тоест, детето ще има вече сигурност на това, което ние сме започнали да изграждаме. Тоест, изграждаме семейство, къщата, сигурността за детето, къде да има да живее. Но тук вече трябва много дисциплина. Стираш в нещо, което след време ще ти даде плодовете. Водичка сте ли? После ще гледаш. След като се найде тогава ти от водичка. Добре, бете. Идете. Трябва да хапне сега. Да си обядва, защото колко часа? Почти... 11... Да, тя трябва да обядвам. И така. Ще обядвам. Аз съм го подготвил зеленчуковото пюре. Тати! Айде сега, покажи на мама кой се радва. Айде сега, кой ще види пюренцето, а? Искаш ли навънка да го хапваме пюрето? Добре, тук да си я нахраниме на солчето. Добре, що ми искаш тук, няма проблем. Питам те, просто... Не, защото тук е по-удобно, отколкото навън. Добре. Айде сега, слагай тук да хапва. Улили!
Много вкусно. Тиква и морков. Айде, тати. Тати. Айде, де. Моето детство, хубавото това, че аз съм живял в такава институция, защото аз ме научи да се боря. Това ми показа самата среда, че трябва да си по-различен и упорит и последователен в това, което искаш да постигнеш. Това ми, може би, това най-хубавото от ползата от детството ми, където съм живял в институциите. Иначе най-лошото това, че като бях малък, още в местене по различни социални домове, институции, е това, че в началото, като малък, имах нужда да някой близък човек да имам до мене си. И се надявах да дойде моите родители. Тогава имах тогава идея за отнемане на родителските права. Имаше възможността моите родители да дойдат и да кажат дали се отказват от мен или не. Но те не се явиха и съответно по служебен път съда реши, че ще бъда под крилета на държавата да ме обучава и да ме възпитава. След време аз това ще обясня на тето. Той ще попита къде е баба, къде е дядо. Аз ще му обясня по това начин. Нямам много спомени от детството. Хубавото е, че като съм открила родителите си и си давам логика, че е по-хубаво това, което е направила тя, че ме е изоставила. И че съм разбрала какво е в живота да се бориш, да си смел. И това е хубавото, че поне знам какво е трудност. Еми, много исках да си ги намеря, да разбера какви са. И завърших 8-ми клас, дойдех тук в София 99-та. И 2000-та вече почнах да я търса. И я намерих чрез ЕГН-то и трите имена. Бих простила на приятели, но на майка си не. Бих простил първо на себе си, за да може вътре, аз вътрешно да си, как да кажа, чисто емоционално да заздравя емоциите, които бушуват и бих направил анализ дали аз съм грешният човек, т.е. грешно съм постъпил. То това те прави силен, когато почваш да вървиш напред. Защото ако седиш на едно място и само тази болка в тебе таи, то няма смисъл това да тръгнеш напред. Затова трябва да си простиш на себе си, да простиш на хората. Нашето дете е важно да не получава това, което сме ние живяли. Самотата да се страхува. Всяко едно дете иска сигурността в един родител. Т.е. да не се чувства самотна, да не се чувства застрашена, че ще бъде сама. Т.е. да знае, че сме винаги до нея, да сме заедно. Си израсте с нас двамата, заедно две. Тя е щастлива. Това, което ние сме постигнали, тя да го постигне още повече. Да, да натмине, да, за напред. Да стане хубаво детето да излучи след време, да каже, ето да, майка ми, баща ми, били са в такава среда, детство, те ми даваха този шанс, който аз вече съм станал човек. Къде е Балба? Thank you.